Здравейте хора, аз съм Зора Мастера и днес ще снимам клип на CSGO. Той ми е втория клип, първия беше на CS Source. И така, започваме. Не знам, нещо има някакъв проблем, трябва да питам приятели. Не мога да играя в сървъри, ще играя с ботове сега. Извинявам се за това. Но пък и ми е все пак втори клип. Може да ми давате съвети, ако не ви хареса нещо или ви хареса, или искате нещо да допълните под клипа в коментарите. Така снимам и други клипове, нали, и за Minecraft, за Mirror's Edge, които също са готини, извинявам се. Айде. Тук не съм играл между другото, яко е. С този пистолет нищо няма направя. Вая! Явно няма минавам тук. Мисля, че тук мога да ги заобиколя. Да. И както виждате, най-ценен играч съм. Ние печелим. Така мамка му. Айде тоже взема. Къде сте, бе? Луди! Манаци! Нали бяхте тук, бе? Къде сте? Майнак! Гледай го, кога ги убиха тия, бе? Така. Ще се опитам да ги издебна. Али, бе. Как ме уби, бе? То му взех бота. Те нямат ли едно свестно вече да му се не? Пак съм най-ценен играч. Да. Бе, не, бе. Хамелеона. Я гледайте, бе.
Това е. Не бе! Я гледай такъв нож. Баце! Това е. Аз ще поизкъпам, бе. Ето е. Ги гледаме, тия папа после. Тук тъмно нищо не се вижда, да ми се види, бе. Може да играя в друг мап, защото батите птията. Къде са маймуни? Къде си ти, бе? Мой си. Опа. Стига, бе. Пак ме въркам. Мали. Айде, заглушиха ме. Сега ще ми дойдат някъде. Мали, нямам патрони, смени. Бебе, най-ценен, аз съм най-ценен, Това е малко по-силно режим, но това ми е удобно. Да, баче, елате ми. Знам, с ботове по-лесно, ама явно трябва да я апдейтна. Гледайте, всички излизат. Опа! Пак съм най-ценен. Тия всяки играли ще ме поздравяват. Да, с тия съм бъркал тъпите думи. Опа! Айде, бегай се. Нуждая се от помощ. Не! Айде, какво става? Come on, бебчо. Абе, къде да бомба? Няма, тя ще гърне тази бомба. Бум. Терористи печелят, да му се не види.